Уважаема комисия, гости и съседатели, казвам се Мартин Христов от град Шумен и днес ще ви представя уебсайт, тема бизнес за деца. Целта на проекта е да направи връзка между образованието и бъдещата професия на учениците, като цели по забавен и интерактивен начин учениците да разберат за значението на бизнеса. Основните етапи, с които на проекта бяха определение на основната идея, търсене на различни решения за реализация, както и самата реализация. Трудностите, които много насрещнах, бяха свързани с ExtraScript, чиято лъка изисква допълнителни консултации или просто специализирана литература. Използваните от мен програми бяха Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, ExtraScript 3, Microsoft Word и PowerPoint. Самия проект е предназначен за по-малките от мен, в смисъл за децата, като накратко за дигиталните децата е също мързека. Сега нека да преминем към самия проект. Това е началната сцена. Тя е представена чрез лого и институционна неща, като чрез този бутон ще може да се върнем обратно, т.е. да затвори текста. Чрез този ни връща обратно към началната сцена, а чрез този бутон ще може да пуснем музиката от проекта. С бутон информация ни въвежда към сцена, която представя самите цели на проекта, а именно те са да се свежат лични качества, да се развият умения, свързани с икономиката и други, като да е по-забавно на децата, съм създава едно колело таксиметър, която се раздава с регулация и съответно почва да се върти. Когато натисне стоп, и изписва къде се насочили, изписва да избра секция указания в този случай. За да може приложението да бъде достъпно, да го използват деца и други, съм създал и тази секция указание, където тук съм сложил информация за символите, графиките и картинките, както те тук вече ги обясних. Тази графика показва дали бутон е посочен. Чрез този бутон ще може да скрием, да покажем текста. Чрез този бутон може да се въведе на следващата сцена, чрез тази графика ни доказва действие указание, а чрез тази картинка е един от основните герои. В самия проект съм сложил и няколко бизнес съвета, като винаги се обличаме добре, когато не се срещаме. Да бъдем щели да поздравяваме и да избягаме правилници приказки. В позицията на бизнес навигатор съм сложил информация за бизнеса, сложена на три части. Първата, с която е въведението, като тук е представен кратък текст и анимация, която пояснява самия текст. Тук съм дал пример с картофите. Това е земеделския производител. Той произвежда зеленчуци, продавач. Т.е. той дава картофите на търговеца. Търговеца пък изкупува тези картофи и ги продава на завода за преработка. Този преработвател изкупува суровините от търговеца, преработва стоките и пласира в търговската мрежа, т.е. вече има чип, примерно, и така то се търгува в мрежата. След част от сумата се прибира в търговеца, останалата част се изплаща като единица на правилата производител. След като сме разгледали анимацията и сме се запознали с текста, може да продължим тотално напред, където се извършва анимация и се показва една игра, където има бутон с информация, за да пояснява. Всяка игра е свързана с предишната информация, като в този случай трябва да свържем служителите с подходящите за професията им инструмент, т.е. подсочваме предмета, т.е. професията със съответния прибор. Ако сбъркаме, ни се отнема 3 живота. Ни се отнема един живот, общо има 3. Ако сбъркаме на всички, съответно изписват за глупостите отново и може да опитаме отново, докато успеем. Това е втори ниво. Това работи на същия принцип.
Като когато сме се решили с пие задачата, изписва поздравление, вие решите задачата. И съответ с тикчето играта се отваря и се продължава вече към втората част, а именно където е основите, като тук съм представил бизнес плана, т.е. измисленето на идея, финансирането, получаването на площ, набиране на персонал екип и стартиране на бизнес дейността. Тук по същия начин, след като сме се запознали с текста, разгледали сме анимацията, може да пристъпим напред, където ни е дадена следващата игра. Тя трябва да проследим пътя на колата, като отговорим на поставените въпроси. Например, коя е първата част от бизнес плана? Идеите. Аз го запиших и не мога да отида къде. Значи, ако напишем някой грешен отговор, ще е напълно късовие, ни изписва, че отговор е неправилен. Ако напишем верния отговор, който в този случай е идея, колата продължава и стига вече до следващото ниво, а то е до следващата сграда. Какво е необходимо да почнем? И какво трябва да почнем редовно. Тук понеже съм помислил, че децата могат да отговорят няколко различни отговори. Какво трябва да почнем редовно, то могат да бъдат данъци за плати, така че и два случая ще се приеме за верен отговор. Изписа отново стикче, поздравление виждате задачата. И отново анимацията се отваря и преминаваме към шестата част на проекта, където пише следните препоръки, като примерно едни от тях да се фокусираме върху настоящата задача, да видим дали продуктът е вече различен и други. В следващата игра ни е даден тест, като задачата да решим. Тук може да посочим верния според нас отговор и да преминем към следващите въпроси. Те са няколко на брой. И когато натиснем провери, ни изписва колко пациентите се справили успешно, изписва избраните от нас отговори, както и онези отговори, които са верни, съответно ни изписва тикче. В проекта също съм отразил и секцията още нещо за, където тази секция за по-любопитните, които искат да знаят нещо повече за бизнеса, като примерно основните характеристики на предприемачеството, какво е менеджер и финанси и други. Като в секцията източници съм използвал изпълнителни както интернет, така и литературни ресурси, като тук може чрез лупичката да видим коя е използваната книга и съответно нейните заглавия. А в секцията за автора съм сложил информация за мен автора, както за моите хобита и съм сложил и една контактна форма, с която можете да ми изпращате съобщения, да ми пишете, да коментирате и така нататък. Също така съм сложил и едно клипче, което показва мнението на госпожа Дарина Спасова, само дали ще се реди. Нещо, какво има в клипчето? В клипчето е представена госпожа Дарина Спасова. Тя е начален учител в град Шумен и тя преподава бизнес и предприемачество на по-малки деца и тя си изразява своето мнение. Благодаря за вниманието.